Повечето русенци не искат да се вдига данък сгради. Според тях дори минимално увеличение би се отразило на техния бюджет. Тези данъци станаха много високи. Града ни не е толкова богат, хората не са толкова богати. Ниски заплати, ниски пенсии. Как се живее? Не е всичко в Русе, само центъра. Нали? Всички, които живеем в по-крайните квартали, включително и аз, не смятам, че нещо се прави по инфраструктурата. А тези данъци са точно за това, да служат за подобряване, някакво човек да се чувства по-добре. От изчисленията на общинска администрация става ясно, че в бюджета може да се очакват допълнителни приходи от над 3 милиона лева, които да се използват за подобряване на инфраструктурата. Ако действително се използват за някакво подобрение, да, съгласна съм да плащаме повече, но да има реални резултати, които да се виждат. Добре, хубаво. Всичко, много хубаво даже. Стигне само да влязат тези пари наистина, дето трябва, а не да се приберат и просто отчетен факт и това е. Група общински съветници предлага да има обществено обсъждане по темата. Колкото повече хора вземат отношение по темата, толкова по-добри решения биха могли да се приемат и да с всякакви полезни варианти за решаване на проблема биха се обединили гражданите около тях. Припомняме, че предложението на общината е данък сгради да се вдигне от 1,2 на 2 промила.